Я да видим сега тук. Special delivery. Ламя. Ламята. Пак се отваря. Та ламя. Да видим кой има вътре. Дали по-хубаво от хиндерера. Сам го. Дали ще има бомбони пак вътре? Ами не. Поканки. Няма бомбони. Я. Мале. Много готина чантичка. Да, често така. Инвейдър. И Citroen. Фракт. Я видим се. Еха. Много яка. Първия път. Супер! Голям. Супер, супер. Хубаво се флипва. Тежък, масивен. Много як.